Сега си е фани хубаво, без да бързаш. Ай. На На 2 метра при теб. тук на високо ли да фъра? Малко на височко. Оп, браво. Как си фанал въздуха ли? Не, сега. Оп. Айде да готова. Браво. Чай сега му дадем и ръка да видим какво ще го направи. Да държиш телефона, а? Да. Или аз да го държам, няма как. Аз ще го държа, няма проблем. Ей, то как иска да ме щипе. Чай да го покажа на зрителите. Ма направо иска да ме щипе. Не, поне има много вода. И той се надига във водата и се изправя, разбираш? И си пие това, цялата кофа надолу. Да. Естествено. Айде да те видим, пич, Чоко. Айде, Чоко. Видей го. Чуди се. Не ще е бега. Бега. Не ще е ръка. Бега. Не ще е Чоко. Еми, Чоко, искахме да видим дали ще се изкефиш. Айде пак. Сега ще опита пак. Чуди се. Чуди се. Той ще го гледа хубаво и сигурно това ще му направи. Да. Не знае какво е.